Стабилно е състоянието на патриарха, уверяват лекарите от болница Токуда. Неофит беше приет там вчера заради симптоми, свързани с хроничното му заболяване. С повече информация сега включваме Рада Богданова. Здравей, Раде! Добър ден! Информацията от болницата е оскъдна не по волята на лекарите, а предвид факта, че негово светейшество патриарх Неофит е един от тримата първи мъже в държавата и в случая се цели да се избегне риск от спекулации относно здравословното му състояние. За него кратко и ясно лекарите ни казаха, че снощи е било критично, днес вече е отлично, но все така той още е в реанимацията, където човек не влиза без нищо. Разбрахме още, че вчера той е постъпил в кардиологията на болницата, но лекарите са преценили, че се нуждае от интензивни грижи и изследвания. Подробностите нека да чуем сега от началника на клиниката по интензивно лечение. Екипите на реанимацията, включително и консултантите от неврологията, кардиологията и областта диагностика, осъществиха съответния план на изследване, предприе се терапевтично поведение, в резултат на което патриархът в момента е в отлично състояние, като на по-следващия етап ще се прецени дали трябва да се преведе отново в кардиологията или в неврологията. Разговаряли сте с него, как се чувства той? Той се чувства добре, пък и реанимацията така се чувства добре, когато има Божи човек в реанимацията, защото в крайна сметка ние сме на водораздел между настоящо и отвъдното реанимацията и обикновено с Божията помощ обикновено правим чудеса. Критично сега е отлично състоянието на патриарха. Да, и сутринта го помолихме, ако желае да изпие чаша кафе, и той го изпи. След оптимистичните сведения от професор Младенов очакваме официално изявление да направи и Светия Синод и в следващите емисии новини ще ви кажем какво предават от там. Рада Богданова с добри новини за състоянието на патриарха. Благодарим ти, Раде.